Здравейте, госпожи и господа! Щастлив съм да ви приветствам на нашия спектакъл. В нашия спектакъл има 4 роли. В няколко главни роли ще бъде Венцислав Николов. В главна роля ще бъде госпожа Калина Митева. В главна роля ще бъде госпожа Лилия Жекова. Единствената второстепенна роля в спектакъла се пада на мен. Моята работа е да представя повода за днешния спектакъл, така да се каже, смисловото либрето. Смисловото либрето е, ето това в ръцете ми, Пазачът от Клаб Холтал, книга на Венцислав Николов, издадена от издателство Изток-Запад. Венцислав Николов е виртуозен виолончелист и музикален педагог, известен, мога спокойно да кажа, прочут по достатъчно паралели и меридиани. Но днешният повод е свързан с нещо друго. Казал на езика на 19 век, а той е оставил за малко лъка, за да хване перото. Притеснителното при него е, че това рецидивира вече за 10 път, поне за 10 път, поне 10 са неговите книги. Остава да се питаме защо го прави, какъв е неговия мотив. За натрупване на някаква допълнителна артистична слава, едва ли. Едва ли. За обогатяване достатъчно е да сложите на една везна думата печалба и думата литература в България, за да разберете, че не може да става дума за такова нещо. Да не говорим за нетърговското заглавие на тази книга. Пазачът от Клаб Холтал. Трудно е за произнасяне. На същото отгоре, повечето любезни читатели не са длъжни да знаят какво е това Клаб Холтал и защото трябва да се паси. Освен това, жаровата специфика на това томче е мисцеланиум. А това може да се преведе по различни начини. Най-близкият превод е мишмаш. Да, в него има художествени разкази, в него има спомени от най-различен характер, в него има свободни афористични размишления, в него има обяви, ще чуете, рекламни обяви, има и поезия. Всичко това въобще не ни помага да си отговорим на въпроса за мотива на автора. Обикновено се пита, може ли този автор да пише, това става все по-актуален въпрос в нашата литература. И някъде бях чел, че най-лесно писателско умение се проверява чрез правенето на пейзажи. Сега ще ви прочета един кратък пейзаж. Има нещо магическо в това място. Когато вечер и зад смълчаните борове се покаже луната, и прозрачната и светлина започне нощния си оглед, от тъмното се появяват странни същества. Ефирни елфи танцуват заедно с лунните отблясъци по водата, надпреварват се със светулките. А от високото се радват на красивата игра проточилите се нагоре борове, великаните от приказката за приключенията на Гъливър. Застанали в редици, като стражи, поклащат одобрително глава, послушни на лекия ветрец, който идва от гората. От някъде долита дрезгав зов, нощна птица предпазливо опитва гласа си в мрака. И зад реката, като че ли само е чакала някой да я повика, с разбиране и отговаря жабата. Може би омагьосаната принцеса ще намери в тази вълшебна нощ най-сетне своя принц. Или майче беше обратното. Тя трябваше с целувка да му върне царството. Нощната свежест ни носи забравени ухания, усещането за хармония, за покой, връща ни щастливите детски години в приказното време, в което доброто винаги побеждава злото. Един леко странен пейзаж, трябва да си признаем, но аз съм го подбрал заради две думи, два израза, които се появяват към неговия край. Това са думите хармония и думата добро, което винаги побеждава злото. Хармония и добро,
което винаги побеждава злото. Тъй като това е четвъртия текст в книгата, читателя вече е подготвен, читателя не е изненадан от тези думи, защото той вече е прочел първия текст и всичко му е станало ясно. Първият текст се казва «Човекът, който колекционираше щастие». Това е един разказ. «Човекът, който колекционираше щастие». Не е много ясно дали е разказ или е мемуарен текст. Става дума за един бивш учител, бивш селски учител, бивш учител, защото в селото вече няма деца. Един учител, който е съвършено наясно, че в този свят далеч не всичко е наред, че грозното е поне колкото красивото, но за сметка на това не му се иска да се втренчва в грозното, иска да гледа красивото, иска да събира доброто, иска да раздава доброто. Иска да се трупа любов, да се трупа добро, а не омраза. Дори не омраза към самото зло. И това е основният мотив на цялата тази книга. Това е всичкото, което читателя знае още от първия разказ, още от първия текст. Венцислав Николов не подхожда към света и към хората в него с сантимент или с някакви излишни подслаждания. Той е напълно наясно, че нашия свят е пълен с всякакви дивотии, цитирам текст. Той е наясно, че ние сме постоянно на люлката между фалшивото и истинното, като същественото обаче е избора, който правим. За кое от двете? Вярно, ние непосредствено истината не можем да я познаваме. Той казва, че незнанието е обичайното ни състояние, след като сме успели да се освободим от невежеството. Но въпреки това, стремежа към истината го кара да стига до разни прозрения, едно от които звучи така. Ако смятаме, че света е възникнал случайно, че в създаването му не присъства мисъл, то и собственият ни живот губи своя смисъл. Неговата насоченост, неговата цел е тъкмо разкриването на този смисъл и честването на щастието живот, както се изразява в един от фрагментите. Честването на щастието живот. В това честване, в това диране на смисъл, Венцислав Николов изглежда не прокарва съществена разлика между музиката и литературата. И това се вижда най-ясно и най-силно в тези фрагменти, в тези парчета, които са посветени тъкмо на музиката, на музикалния живот. Като навлизаме в тях, ние навлизаме в Клапхолтал. Ние откриваме Клапхолтал. Клапхолтал се намира на остров Зилт. Това е най-северната точка на Германия. Остров, най-северната точка на Германия, той е курорт за богати хора и за много богати хора. Но академията на морето, както се нарича академията Клапхолтал, няма нищо общо с всичко това, тя е точно обратното. Това е едно свърхаскетично място със своите бунгала, със своите набързо сглобени помещения и зали. Продължава една традиция от 1919 година и ако погледнете на техния сайт, ще видите самообявяването на тази академия като място на разговора и общуването, място на спокойствието и заедността, студиране на литературата, науките и изкуствата. Е, това е естественото място за Венцислав Николов. Толкова естествено, че преди няколко години някой да вземе да опожири трапезарията на академията. И Венцислав се самопредложил за зимен пазач. По време на зимната ваканция той да седи и да пази празната академия. Това е толкова нормално действие от страна на човек, който в този текст заявява, че концертната зала за него винаги е била храм. Значи това е храм, в който той е едновременно жрец и пазител. Същото нещо може да го усети в останалите му текстове, свързани за музиката. Има един невероятен фрагмент за Васко Абаджиев. Препоръчвам ви го от сърце, както и всички останали текстове, разбира се. Става дума за човек, който твърди, че литературата не възпроизвежда действителността,
сътворява светове. И човек, който казва, че таланта е любов. Талант означава любов. Любов към това, което правиш, любов към хората, любов към света. И така, Венцислав Николов пише добре. Той пише сръчно, пише майсторски, пише увлекателно. Но най-важното, основното, за което трябва да бъде прочетена тази книга, е неговия мотив, за който говорих досега. Мотива да събираш добро, да колекционираш щастие, да даваш добро, да сътворяваш добро. Точно с това, той е, ако не уникален, то сравним с много малко в литературата. Бих казал световната литература. Така, това е въведението към нашия спектакъл. А сега завесата се вдига. Вдигна се. И на сцената ще излезе Венцислав Николов. Венцислав Николов, който ще представи подбрани от него откъси от този том. Лисицата по Сент-Екзюпери. Здравей, казах. Не се страхувай. Тя спря и като че ли въпросително ме погледна. А трябва ли да се страхувам, да не си ловец? Не, не, отговорих и понечех да махна с ръка. После се оплаших да не избяга и само поклатих глава. Лисицата ме погледна недоверчиво. Че какво правиш тогава тук, сам в тъмното? Да не би и ти да си гладен и да търсиш къде са се скрили зайчетата? Зайчета? Те са такива не дребни, симпатични, но много тичат и не винаги успявам. От вчера не съм срещала нито едно. Е, не, аз зайчета не ям. Че защо? Учуди се тя. Защото съм вегетарианец, казах и обясних, понеже тя ми погледна с невъзбиране. Като зайчетата съм, ям моркови и други такива неща. Но тогава и ти ще си толкова вкусен. Изгледаме вече с по-голям интерес. Тя се посниши малко, майче се готвеше да скочи върху мен. Отстъпих малко назад. Лисицата се замисли, отпусна се, после небрежно каза: много си голям, сигурно си много стар. Е, да, на доста години съм вече. И зад морето се показва луната, кръгло червена и запахтяна започна се катери нагоре по пясъка. Скри се за малко зад един храст, после отново изплува и се откъсна от дюната. Колкото не е ли си стар? Попита лисицата. Колкото не е? Ах, не, не, в сравнение с нея всички сме дечица. А тя вкусна ли е? Изви глава нагоре и се облиза. Тя е красива, казах, и добра. Лисицата се замисли. Аз красива ли съм? О, да, ти си много красива. А защо тогава зайчетата бягат от мен? Страх е, че ще ги изядеш за това. Е, само ако съм гладна, недоволно каза тя и пак се облиза. Иначе не ги закачам. За какво са ми такива едни скукливи и дребни? И аз съм добра, но когато не съм гладна. Подухна вятър, лисицата на остри уши се загледа напрегнато към къщите в далечината. Кажи, ловците гладни ли са? Е, не знае, не вярвам, само понякога. Как така, учудено ме погледна тя, всеки знае когато е гладен. И обясни нетърпеливо, като на малко дете. Ходят на лов, за да се нахранят ли? Обичат ли да ядат лисици? О, не, никой от овците не еде от месото на лисицата. А защо тогава стрелят по нас? Е, защото ядете зайчетата и яйцата на чайките. Яйцата? А, да, да, едно време бяха много вкусни, но напоследък ги няма никъде.
Е да, защото чайките избягаха от среща на другия остров, за това. Лисицата пак замечтано се облиза. А не може ли и аз сега да избягам при тях? Само ако можеш да плуваш. Не, не, как така? Плуват патици, гъски, те са храна. А аз съм лисица, при това красива. Погледна ме за миг и се зави с опашката си. Е, тогава няма как да стигнеш до острова. А, да не би и зайчетата да са избягали на острова. Не, но са се скрили по дубките си. Нали е зима? Студено им е навън. На теб не ти ли е студено? Попитах. Студено ми е, но съм гладна. Нали ти казах вече? Лисицата отново се облиза, после се загледа към пътя. Тези кучетата, никак не ги обичам. Не са никак красиви и не са добри. И не са като теб вегетарианци. Ела утре пак. А? Нещо притича през пътечката. Малка мишка се залута сред тревата. Загледах се след нея и когато се обърнах, лисицата вече я нямаше. От морето идваха облаци. Луната ми се усмихна и забърза по своя път. Високо горе небето пламна и се изпълни със звезди. Сетих се за една друга лисица, за която бях чел преди години. Дали нейната звездичка не е някъде там? За щастие, моята приятелка е по-близо и утре не бива да закъснявам. Дано отново се срещнем. Тази лисица я срещнах наистина, докато пазих академията в Клаб Хортар. И когато се върнах, с вас винаги, когато се върна, се обаждам всички мои приятели, че съм вече в България. И една от моите стари познати, стари в двата смисъл от много години и възрастна жена, ми се оплака, че не може да ходи на концерти. Има проблеми с ходенето, с времето. И аз много спонтанно и предложих да направя домашен концерт, тъй като току-що бях свирил в Германия солова програма с Бах, Регер, Бритън. И просто и казах, ако искаш, ще дойда у вас, ще свиря или само за тебе, или можеш да си поканиш гости, както ти искаш. Тя се съгласи веднага възторжено, след което нещо стана и ми се обади след 15 минути и ме наруга. Аз не разбрах точно защо, този концерт не се състоя, но написах тогава това обявление, което искам сега да ви прочета. Обявление. Виолончелист на възраст, не навършил още кръглите 80 години, пенсиониран професор с до някъде успешна локална и международна кариера, предлага домашни концерти с подбрана програма за соло виолончело от класическия и модерен репертуар. Заедно със своя 300 годишен инструмент от ателието на прочутия майстор Матео от града на лагуните Венеция, е готов да посети дома ви в удобно за вас и са кооператорите ви време. Посещенията са по реда на поръчките, но не по-късно от 7 работни дни от получаването на заявката. Моля, изпращайте заявките по електронната поща. Инициативата «Европа ще дойде във вашия дом» е част от културната програма в страната във връзка с председателството на България на Европейския съюз от 1 януари до 30 юни 2018. Не пропущайте и не отминавайте своя шанс да чуете на живо творбите на Бах и Регер, Прокофиев и Бритън. Госпожа М. се отказа в последния момент от концерта и два дни след това лошо падна. А господин А. изтри обявата и сега лежи с гипсиран крак. Бъдете разумни, обадете се. А сега искам да поканя Калина Митева или Лилия Жекова, с които ни ще ви изнесем един наистина почти домашен концерт в тази уютна зала. Много се радвам, че сме заедно. Дано така много години
можем да се наслаждаваме на изкуството и да се радваме на доброто в света и на усмивката. Приятно слушане! Thank you.
Thank you.